съперника. Тук чисто безпрян той. Хубава намеса на Мерджимек, футболиста с номер 8. Петре обаче връща напрежението. Това е нарушение. Това е нарушение, разбира се. Хваща се за главата Йозеомес. За него най-добре ще е да се отдръпне възможно най-далеч от главния съдия. Мисля, че му спести втори жълт картон и изгонване, абсолютно. Ето го това спъване отзад с левия крак, което капитанът на Бешикташ си позволи. Може би не за толкова заради нарушението, колкото заради последвалата реакция. Дик Ван Егмонт имаше основания за втори жълт картон, но Петре. Ето го гол! Ето го гол! Ето го! Ето го Александър Тунчев! Ето го спасителя! Ето го спасителя за втори път на ЦСК! 69-та минута! Отново след статично положение! ЦСК! Ето това е ЦСК! Стига до пълен обрат срещу Бешикташ! Това е ЦСК и това е единственият отбор, който може да обърне един матч от 2-0 и да го спечели в турнирите, който го е правил не за първи път. Каква атмосфера на българска армия! Ето го центрирането на Петре! Не бяха подготвени защитниците на Бешикташ за това включване на Александър Тунчев. Много изключително важно попадение на защитника. И така, уважаеми зрители, ЦСК доказва своята европейска класа, доказва своите наистина неподражаеми футболни стойности на международното поле. Това, което изглеждаше невъзможно.